Здравейте хора, добре дошли в нашото видео. Днес ще играем Roblox една игричка. И след това ще чуя дали не снимаме едно видео. Веднага след това. Изключвам си камерата, защото ми пречи пръста там. И започваме да минаваме обито. От Баяве. Всъщност от вчера, от днеска не съм минавал в такова оби. Защото мен много ми харесват тези такива. Те да трябва да се минават. Бъгнах. Аз съм много прост човек понякога. Уй! Я? Мръдни ма! Нещо ми бъгна! Хора, нещо ми бъгна, не мога да си използвам камерата. Представително си човече. Ето така е по-добре. Честно казвам, не исках, ама няма друг избор. Аз съм на малко, бе. Аз съм бая на малко. Бро, what the fuck? Майна, че се получи това. Това номер. Hello, бро. Я сега да видим. На къде тръгваме? Това между другото е бая дълго оби, което ще го снимам половин час. Най-малко! What the sigma? Гледайте го това, брат. Някаква фърчаста мишка. Аз между другото съм се направил мега готино скинчето. Няма 2000 Robux. Тук са вкарани в сметката. И повече може. Аз стигнах до синьото ли бе? Аз дори не знаех. Сега, не знаете моята тактика каква е. Е така кръст тук. Макар че те ще ме видят. Нищо. А когато вече стъпна там, на второто, отивам и натискам бутончето. Ма така като гледам, скоро няма да дойдат. Давай бе. Бай. Няма един час, тук най-малко се снимам. Това е бая голямо оби. Тук е съвсем малко тегава работата. Майко. Чай ще ми спаса очето за момент. От бая време не съм качвал Roblox видео. По принцип аз ги правя, но такова.
искам. Някой ще дойде ли? Някой ще дойде ли? Така. Ела. Тая е много тъпо. Мале, това изчезва. Това не изчезва. Тук е още по-тегаво. Тук трябва много се внимава с движенията. Защото не искаме да паднем най-долу. Хора, тук наистина един час ще го правя това. И хората му хейчат в коментарите, че там има такова, за да отида направо на горното. Обаче не, аз не искам. Аз искам да премина, ако е възможно. Аз тук моля го читна. Предполагам мога. Не мога! Супер! На косъм го минах. И пишете долу в коментарите дали искате още такива Roblox видеа. Тук бая се имаше проблем. А като погледнем нагоре, още колко ми остава, направо ма боли. Майка бодева, този трик не става. Изобщо те не ги видях. Аз просто тръгнах. Малко забравих, че това изчезва. Хора, ще се видим, когато стигнем етап. Така, хора, вече стигнахме до тук. 2 часа ги минахме за 1 секунда за вас. Защо не си гледам в краката? Ще мълмуна малко. Между другото, ще е яко, ако добавят някакво такова да си създадеш чист собствен свят. Това ще бъде много яко. Не, бегай. Знам те, че гледаш там. Ах, да чеба майката. И сега тя се фърли. Да, тя всеки път така прави. Усещам, че това ще стане много дълго.
да се видим кога стигнем на зеленото, че много почвам за него. Чакайте само да махна това, че ми пречи. Ето тук го сложа. Да. Не искам да коментирам. И тук на зеленото. То падна ли? Падна ли, не го знам. А това бутонче какво прави? Това е много яко. Ай, сега го пробвам. Само някой да дойде. По възможност. Брат, не ми казвай, че аз съм най-силният тук. Ти му е по-силни. Чакай, той сваля се маха, бе, не. Тук ще е бая сложно сега. Защото тук много трябва да внимаваме да не паднем. Като миналия път. Аз съм пълен кретен. Я моля се видя аз къде съм. О, аз съм бая надолу. Аз съм бая надолу. О, вижте го. Какво е малко? Бисквитка. Добре, аз да съм в класацията за топ 200. Не знам и не ме интересува. Ти си пълен нуб. Пич! Идвам тук. Няма да стане тази. Какво е тук? Къде отивам? Това е двойката. Това е вече второ ниво. Класация номер 482. What? Тук по-голямото е по-добре. Пич, това че е много дебело. Я да го разгледаме тук. Пич, как може на последното пак да падна, бе? За какво падам като пълен бот? Първо съм минем джумпли, каквото? Не го разбирам. Сега тук какво следва?
Ето това не съм го видял. Това ми изглежда много. И сега съм излезнали пак много. Искам да скоча в това. Защо не ме работи? Бутона за скачане. Сега се сети да работиш. Нека бях там. Вижте хора, просто ги правят много дебели тук. И ми е малко по-трудно да го мина. След 12 минути имам подарък. Банани. Не, че ми трябват. Благодаря. След 27 минути игра имам такова кукла. Миха. Няма да коментирам просто. Хора, между другото, само ви каза, че си бях взел 1000 и няколко лоубъкса. Не, даже 4000 няколко. Моля, питам как се катера по стената. И аз, нали, там правя си скина. И си викам, че да се взема малко лоубъкси за една игра. Да дам. От 130 няколко, които ми бяха останали, ми останаха 5 лоубъкса. Аз не виждам какво му е трудното на това. То буквално е 1 към 1, просто в други цветове. И се представя за по-ново. Ай. Ето даже тук е Ето даже тук е същото, просто по-ново и по-изнервящо се. Хора, сетих се за една идея. Аз къде съм? Не знам. Флъчка сме. Аз опита се да ми го вземе, да може да остане такова прозрачно и да падна. Ама не! Няма! Бегай! Сега мисля, че и вие знаете какво стана. Не, те изчезват! Явно тук баеста да се поизнервя. Ще се върнем, когато се кача там. Оф, майко. Чайте, че постоянно го натискам това за снимките. Бегай, бе!
треба. Я чакай, аз от 20 минути играя. Което значи... Пич, не мога ми кажа, че това го чакам 2 часа. За какво са ми тия банани, брат? В смисъл, че баси с мене. Сериозно, че баси с мене. Бачи! Излизам, махам си. Хора, сега малко го видите малко така, ама... Сори. Сори, мотори. Вися, аз не съм чак толкова. Защо не ми зареждам? Майнкрафт блок. Хубаво също лепка. Пич! Защо не ми зарежда нито едно? Майка ви стара! Само ето така мога да се включа в игра. What? Не би трябвало да си игра с моето скинче. Пич, подай! Подай! А не на в кой трябва да вкараме. Пич, аз съм на врата, бегай! Вкарахме ли, бе? Бах му. Аз съм номер Роналдо. То откъде е на много тази игра, не знам. Някой на врата няма ли? Да ви питам аз сега. Пич! Смисъл! Човек, бас ли с мене? Отивам на врата. Просто не може. Така. Пич, как? Пич! Пълен олигофен! Аз съм пълен олигофен. Вкарвайте при тях, не при мен, при тях вкарвайте. Вкараха ли, бе? Не вкараха. Ако не виждате там горе, ето там горе, пише резултатите. И те са 5. А пък ние сме 0. Остава още 50 секунди. И ако не изравним, ще загазим сериозно. Вкарайте му! Вие за украсващите, за какво сте? Майка ви теба! Ням.
някаква криво. Аз просто трябва да съм навътре. О, не. Не съм. Те спечелиха мама и дева. Те спечелиха мама и дева, дева, техната мама, дева. Аз тук съм Роналдо, какво съм Роналдо? Този път играе. Този път играе. Май се вкарам гол. Не! Брат, подай. Ама няма да му подаде, защото е от другия отбор. Абе, вие какво седите само там и блеете? Ама фагията е топтала лъчет! Пира ми да бъде на гуса от тебе. Вкарах. И аз какво го вкарах като някаква дъска на план. Са ни вкарват. Не вкарваха. Защото сме добри. Само ние да вратаря не е добър. Подай! Подай! Айде бе, вкарахме. Аз сега ще бия дуспа. Пич, чак да вкарам. Къде е топката? Пич, чак да вкарам, ако не бе се фанал. Пирата да ти откъснат. Да ти откъснат клечката, да ти откъснат. Да вижте там от 4 години. Не! Пич, подай на мен. Подай на мен. Няма да вкараш. Няма да можеш да вкараш. Yes, вкарахме. Аз колко горе съм вкарал? Май един само. Да. Май вкарах само един. О, тук играем с Левски, те са добри. Сега всичко зависи от мен. Ще вкарам ли? Не. Тук тези Левски са добри. И в реалния живот, и в... Ама ние няма да вкараме нещо, нали се знаете? Лоп. Измамих единия. Ама те тук и хората са повече.
Няма да вкараш. Вие се знаете, че няма да спечелим. What the fuck, бате? Motherfucking! Кой ще играе тук така? За да не губа топката. Аз така между другото мисля, че игра малко твърдо. Пич, те не са вкарали гол. Те не бяха вкарали гол. Вие сте бачи. Получавайте. Аз моля да излезна. What the fuck? What the fuck, бате? Се изключи сега. Аз тук сам си играя. Никой не е вкарал гол, бе. Ще успели да вкарам, ще успели да вкарам, не. Ма те феновете викат победа. Брат, пасни ми! Пасни ми, бе! Ето, чувате ли? Пич, той не е вкарал. Или аз вкарах, май. Не бях аз. Но хора, смятам обаче от тук да приключвам това видео. Надявам се да сте се забавлявали. Това беше от мен. Чао и до нови срещи.